Форекс. С няколко думи, Форекс е най-големият пазар от всички останали с текучество 4 трилиона долара на ден. Движенията при Форекс пазара идват от инвестирането на банките в този пазар. До 98% от движението е от банките и 2% е от индивидуални трейдери. С няколко думи ще обясним за какво става въпрос, за да добием идея и да решим дали можем и искаме да се занимаваме с това. И в момента виждате един чарт, на графика на Pound US долар. В момента виждате графика на Euro US долар. Ще обясним с няколко думи. Това в момента последният кендъл или свещичка се отнася за един ден. Какво се е случвало на маркета, на пазара за един ден? Всяка една свещичка отговаря за 4 часа. Какво се е случвало 4 часа? И използваме какво се е случвало за 1 час. Една свещичка дава информация за 1 час. Какво представлява тренда? Тренда е движението на маркета, на пазара в посока. Когато определим посоката, ние можем да влезнем в позиция, за да направим пипове. Какво представлява един пип? Един пип е равен на 1/100 от цента. А един пип, в зависимост от сметката, която имате, може да бъде равна на 10 цента и нагоре 1 долар, 10 долара и така нататък. Всичко опира от това как ще предвидим на къде ще имаме посока на тренда. Как предвиждаме на къде ще тръгне трендът? Е учебен процес от 3 месеца, който изисква дисциплина, спазване на правила, овладяване на правилата чрез инструктор. За сега толкова. Благодаря за вниманието.